Oh boy. Oh, they're soapy. They're soapy. Това е гигантски спойлер. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Предния епизод направихме ето този чудовищен Viper ACR. Гледах този клип, ако не сте. Днес обаче искам да направя нещо по-различно. Но за целта. За целта ще трябва да кажа чао на няколко коли. Защото, ако погледнете тук, нямам пари. Имам 16 000 долара кредита или каквото и да е. Та, една от колите, на които ще трябва да кажа чао, е Супрата. Така че, чао Супра, ще ни даде 200 000 долара. Ще трябва да продадем и още нещо. Мисля да продадем и Вайпера. Да, тъй като не мисля, че Вайпера ни е нужен за сега. Нека ви покажа коя е колата, която искам да направя днес. В предния епизод споменах нещо и да, колата, която искам да направя днес е... Айде, къде си? Покажи се! Покажи се! Ти си красива кола, ето. Това е колата, която искам да направя днес. Nissan GT-R Premium 2015. Този Nissan GT-R R35 е едно голямо чудовище. Голямо, защото тежи 2 тона и има супер много мощност и супер добрия двигател. Но, нека го закупим и да го изберем. Oh boy, oh boy, ето е GT-R убицата. Сега да видим какви работи може да изложим. Като за начало, смятам да направя колата както бих я направил, ако имах в реалния живот. Защото GT-R е една уникална машина и със сигурност се надявам някой ден да имам възможност да я притежавам. Добре, нека преминем към сплитерите и тук имаме няколко опции, няколко огромни сплитера. Погледнете докъде стърчи това нещо. Holy moly, този сплитер е гигантски. И имаме няколко сплитера, както винаги. И кой е най-големия? Ето този е най-големия. Ще изберем най-големия. Това нещо е гигантско. Имаме няколко опции за предни канарди, но за целта трябва да сменим самата броня. И смятам, самата броня изисква първо да нямаме сплитър. Окей. А, тук стана нещо. Не съм съгласен, защо педиалите трябва да махам работи, за да сложа една броня, която по никакъв начин не би трябвало да влияе на това нещо. Окей, както и да е. Съгласих се с тип игра. И сега, нали, няма да мога да си сменя бронята, понеже си трябва да махна всички опции. О, бой, това ще бъде интересно. И между другото, има един глич в играта, чрез който може да премахнем всички тези рестрикции за отделните части, т.е. самите части да могат да си контактуват помежду си. Добре, нека видим какви предни брони има. Това е нашата фабрична броня, която изглежда достатъчно добре. Имаме и няколко работи, които, о бой, тези брони не са за хората с слаби сърца. Това са едни огромни, грозни брони. Нека преминем към сплитерите. Тук имаме няколко грамадни сплитера, които просто са създадени да срязват хората на две при челен сблъсък. Това е един сплитер, това е още един сплитер с тези и увити неща от двата края. И това нещо, което е най-големия сплитер, естествено то отива на моята кола. И мисля, че го имах предварително. А, интересно. Ами какви огледала има. Имаме естествено класическите избори за огледала. Ще оставя фабричните. Нека им какви сайдскъртове има. Има няколко избора. И от всички избори може би ще изберете този сайдскърт на Varis. 288 долара. Плащаме ги. И да видим какви каоници има. Окей. Това всъщност е една част, която със сигурност бих сложил на своя GT-R. Това е Varis Fender с ето тези малки вентилации. Но не съм сигурен за прага. Смятам, че един карбонов праг ще му отива по-добре. Нека изберем с този карбонов праг. И да преминем към задните каоници. Тук се надявам да имаме някакво избора. Нека видим какво ни предлага играта. Сериозно, само това ли е? Добре, това изглежда изключително грозно. Не би го сложил на колата си или... Нека всъщност му дадем шанс. Нека видим как изглежда. Окей, не съм много сигурен. Ще му дадем време. Сега. Нека преминем към спойлера. И да видим какви гигантски, космически, астрономически пейки, маси, какво ли още не има, табуретки. Видях едно чийки бутонче, което не съм го виждал на други коли. Той ни позволява да махнем спойлера
и GTR без спойлер. GTR без спойлер изглежда толкова чисто, просто all it's clean boy. И да видим какви други опции има. Окей, това е един гигантски спойлер. Това е опция на Rocket Bunny. Holy moly, това е... С тези сопи, които са отзад. Holy moly, това нещо е масивно. И тези опции, които са за напред, като именно ето този Liberty Walk спойлер. Holy moly, това нещо е огромно. Да, имаме и някои малко по хубави неща, като вече този Saban спойлер, който е малко по-цивилизован. Имаме Varia спойлер, който не е лош също. И още една опция на Saban. И тук вече започват да стават огромните спойлери. Ето ги. О, това е Айфеловата кула. Вижте тук, като погледнете този спойлер, не ви ли напомня за Айфеловата кула? Просто това е огромно нещо. Огромна пейка. И тук имаме опция на Бен Сопра, която не може да използваме. Да, добре. Сега ще го оставя без спойлер. Може би ще добавя спойлер по-нататък. Нека видим как изглежда без. Да му дадем шанс без. Да, с задни брони имаме този фабричен вариант. Нашата стокова броня. Имаме този вариант на Варис, който добавя някакво вентилации. И не мисля, че ще го използвам. Имаме ето тази опция на Вертейк, която изглежда странно. Не бих използвал нито една от тези две опции за сега. Да видим какви опции има за задни дифузиори и работи. Окей, тук добавяме няколко маси. Просто добавяме една маса отдолу под самата кола, но ще сложа ето този. И да видим какви избори има за ауспусите. Да, това е нашия фабричен ауспух на Nissan GTR, в който може да си пъхнете ръката без никакъв проблем. Това са огромни тръби. Да, нека видим какви други опции има. Това изглежда ужасно гадно. Добре, няма да сложим това. Това също. Това са супер малки ауспуси. Поне изглежда така на тази кола, защото тя е създадена да има гигантски ауспуси. И сериозно ли? Най-големият избор е единична тръба. Ето това нещо тук, което е по-малко от фабричния. Естествено, че няма да пи по-малко спустен, оставям ги фабрични. И друго нещо, което може да променим. Окей, нямаме задни канарди, са джантите. Нека изберем едни хубави джанти. И всъщност, съм си харесал едни джанти. Нека ги избера и да ги видим как изглеждат. Ето това са джантите, които аз си харесах и смятам, че изглеждат добре. Направих ги максимално големи и по този начин смятам, че изглежда достатъчно добре, без да изглеждат глупаво. Та, също ще направим, същите джанти ще изберем и отпред. Добре, избрах същите джанти отпред. Та, с това мисля, че нашите подобрения по този GTR са почти готови. Единствено не остана да оправим стенса. Та, ще снижим колата, възможно най-много. Ще изкараме предните и задните гуми. Може би съвсем малко. Окей, това е кембър. Никога не слагайте кембър на GTR, моля ви. Така, да, това... Смятам, че с това нашата кола е почти готова. Единствено може да променим цвета, тъй като не съм фен на това червено. Смятам, че едно красиво бяло би отивало на тази кола. Да, нека видим какви дизайни има от другите играчи също. И тук имаме нещо сиво, което честно казвам не изглежда никак зле. И изглежда като... Между другото, вижте, карбонов покрив. Това е интересно. Може да ползвам този дизайн само заради карбоновия покрив. Нека всъщност използваме този дизайн заради карбоновия покрив. Та, за целта. Трябва да изтрия малко неща. Окей, ще направя една кратка рекламна пауза. A few moments later. Сега сме готови да изложим един красив цвят. И си мислих да използвам някакво такова сиво. Нека видим как изглежда това. Да, ще запазя всички промени и ще се отдалечи малко. Всъщност няма да се отдалечаваме, а просто ще погледнем колата, за да видим как изглежда това. Определено изглежда доста добре и самата кола, самия GTR изглежда доста чист. Да, смятам, че това ще са финалните неща, които ще подобрим всъщност. Добре, нещо друго, което се сетих, което може да променим, са именно спирачните дискове. Нека променим спирачните дискове. Искам да добавя примерно ето тези, отпред и отзад. Също така, защо пък да не променим самите спирачни апарати, тъй като това
е пистова кола, понеже това не е целта, нека сложим едни спирачни апарати на StopTech, тъй като те са наистина спирачките, които искате на пистата. Правят уникални спирачки StopTech и ще сложим еднакви апарати отпред и отзад. Ще сложим ето тези по-масивните и това нещо изглежда доста добре за сега. Добре, знаете ли какво? Ще променя и цвета. Ще сложа ето това металическо бяло. Смятам, че изглежда една идея по-добре. И по този начин този GTR изглежда уникално добре. Единствено може да добавя един гигантски спойлер. Например, ето онази Eiffelова кула, която загледахме преди малко. Но се сетих за едно нещо. Забравихме да проверим всички боди китове. Да нека ги отворим още сега и да видим какво не предлагате. Holy moly! Да, имаме Liberty Walk. Раздутия боди кит, който изглежда феноменално, но е толкова масивен. Вау! Да, имаме и Rocket Bunny варианта, който изглежда една идея по-чист. И ако имах избор между тези два бодикита, със сигурност бих избрал Rocket Bunny-то. Смятам, че изглежда една идея по-добре. И имаме трети вариант. Holy moly! Това е Ben Sopra варианта и това нещо изглежда много интересно. Вау! Да, няма да слагам нито една от тези двете опции. Въпреки, че изглеждат не лошо и може би ще добавя Eiffelвата кола ето тук. Нека видим всъщност как изглежда със спойлер. Честно казано, може и да оставя самия спойлер на GTR-а. Да, знаете ли какво? Оставям го със спойлер. Спойлеру е важен, но нека все пак да видим как изглежда със Eiffelвата кола. Интересно ми е, защо подявалите е Restricted? Не би трябвало да е Restricted по принцип. Окей, избрал съм грешния спойлер. Това е правилният спойлер. Това е толкова огромен спойлер. Просто нямам думи. И да, ако забелязахте, промених и самия регистрационен номер на GTR в ID. Единствено може да променим самия бекграунд, примерно на нещо, не знам, нещо може би като ето това. Да има малко жилтичко да се връзва с спирачните апарати. Ще променим самата рамка. И с това мисля, че нашия GTR е готов, поне за външните подобрения. Сега ни остава да го максалтнем. Надявам се, че 167 000 долара ще ни бъдат предостатъчни, тъй като това нещо ще лети. Само това мога да ви кажа. Нека видим фабричните показатели. 0 до 100 за 3 секунди, което е малко спорно с GTR, тъй като някой каза, че той прави 0 до 100 за 3,8, други за 2,7, както и да е. Need for Speed са избрали една умерена цифра, 3 секунди, смятам, че е идеално. Мощност 545 коня и четвърт милята за 11,33 секунди. Топ скорост 315 км в час, в което, да, предположих, че максималната скорост ще е ниска, тъй като това е изключително тежък автомобил. Той в реалния живот тежи около, не знам, може би 1800 кг? Да, 1800. Ще оставим турбините за последно. И тук що сетих. Преди да сме апгрейднали каквото и да е, нека излезем навън и да го чуем как звучи в почти с толкова форма, тъй като добавих някакво перформанс апгрейда. Но това нещо е изключително тежко. Също така има и 4x4 система за движение на всички колела, която между другото, доколкото знам, деактивира предните колела в някои случаи. Като например, когато се опитва да достигне максимална скорост, но все пак това тежи колкото една къща този GTR, така че някак да очакваме чудеса от него. Окей, тук е нашия GTR и нека си отбием тук в тунела на прекрасните звуци. Просто погледнете тази задница. Той GTR изглежда толкова добре. И защо подявалите ме го няма сплитъра? Защо подявалите ме го няма сплитъра? Окей, явно имаме някакъв проблем с играта. Аз в момента ще замълча и ще ви оставя да се насладите на звуците на това чудовище. Oh.
Това е красива картинка. Да, сега нека се върнем в гаража и да макс апгрейдим това чудовище. Добре, ето ни обратно в гаража и сега е време да макс апгрейдим това чудовище. Та добавих малко перформанс апгрейди, като например филтър, кулер, смукателен колектор и горивна система. Та сега, нека сложим и всичко останало. Естествено турбините ще ги оставим за накрая, тъй като тогава може да видим колко най-много мощност ще изварям от това чудовище. Също така ще оставя блока за... Може би блока ще е финалното нещо, което ще добавя, тъй като той честно казвам не мисля, че е необходим сега. Вече имаме 0 до 100 за 2,2 секунди. Холи моли, имам предчувствието, че това нещо ще е просто чудовище. А все още не сме добавили турбината и четвърт милята ни е за 10 секунди точно. Топ скорост 354 км в час. Добре, нека добавим всички части, покачвания и работи, диференциали. Също така гумите. Какви гуми да използвам? Смятам да използвам ето тези грип гуми. Или всъщност да използвам ето тези грип гуми. Окей, нека оставим за накрая гумите, тъй като понякога се случват доста гличави работи с тях. Та всичко останало ще бъде макс апгрейднато, както винаги. И мисля, че стана време да добавим и турбините. Да, тук нещата ще станат интересни. Та, това е с първият турбочарджер. Имаме 907 коня. 371 конски сили. Добре, с първият турбочарджер имаме шеметните 1,96 секунди ускорение от 0 до 100. Имаме топ скорост от 371 км в час и четвърт милята за 9,46 секунди. Нека ви какво става за напред. С суперчарджера, окей, нещата не се изменят, кой знае колко. Та, смятам директно да настъпим към големите турбини, holy moly. Да, тук има доста интересни избори и може би най-добрата турбина от всички, които видях е... Ето тази. Acetel Turbo Charger. Поне тук четвърт мирата е с най... ниско число. Та нека го сложим още сега. И тук ще забравих да апгрейдна и горивната система. И друго нещо, което искам да добавя е блока. Блока ни дава бая коне отгоре и смъква доста от четвърт мирата. Така че знаете ли какво? Да, ще сложа финалния блок. С това нашия GTR е готов, аз нямам почти никакви пари и е време да пристъпим към тунинга. Та за тунинга смятам да оставя налягането на предните и задните гуми фабрично. Ще дигна Steer Responsa и Steering Range-а, също така ще включа Launch Control-а. Диференциала ще го сложим една идея по-към заключен, малко повече Downforce и... Всъщност, нека оставим диференциала ето така. Малко повече Downforce, така спирачното усилие, може би малко по-силни спирачки и малко по-към предницата, или не всъщност, една идея по-към задницата. Така, сега всичко друго смятам да го оставя фабрично, естествено трябва да си оправим и амортисьорите и също така слайбаровете. Нитро, нитрото е спорен въпрос, нека го сложим по-към сила. Така, с това мисля, че нашия GTR е готов. Да, нека излезем на улицата и да го чуем как звучи с сегашните си 1200 и колко коня бяха, не знам. Бяха над 1260 май. Забравих нещо важно. Забравих да променя сплитъра, тъй като имахме малко проблеми с него. И защо подявалите сплитерото не излиза? Така, вече имаме сплитеро и смятам, че сме готови. Надявам се този път сплитера да се остане на място и да не бяга. Дами и господа, вече сме тук в тунела на невероятните звуци и е време да чуем как звучи това чудовище с вече 1200 и не знам колко точно коня. Над 1260 със сигурност. Нека го чуем как звучи.
Смятам, че звучи доста добре. Това, че дойдеш, звучи уникално. И сега нека изпробваме всъщност Launch Control-а, тази целта. Не трябва да правим нищо друго, освен да задържим горе-долу едни обороти, примерно 4000, ето така. И просто да отпуснем. И добре, това не беше Launch Control, но беше изключително бързо излитане. Вече сме на 200, holy moly, това е самолет. Да, очаквах Launch-а да е изключително бърз, но не чак толкова. Това нещо е уникално. И некой знае колко стабилно. Това е проблем. Явно ще трябва да се поиграе малко с тунинга. Но нещо е адски бързо и нямам търпение сега да го пуснем на едно драг състезание, за да видим как се представя това чудовище. Та, драг състезанието, което съм си харесал, е естествено доброто старо нещо, което се... Окей, вече се намираме тук пред драг състезанието и нека видим за какво става въпрос. Надявам се този път да нямам проблема, който имахме с суперцата и всички опоненти да бягат от нас. Надявам се този път да наистина да виняваме този проблем и окей, супер, този път имаме опонент. Едно Porsche GT4. Добре. Този кеймън ще бъде изяден просто от тази Godzilla. Стига да направя бърнаут както трябва. Окей, беше достатъчно добре. Така, сега. Трябва да задържим едни обороти, окей. Не успях да го ланч направо, но въпреки това вече се изстреляхме. Просто няма милост. Това нещо... Този GTR... Просто няма милост. Вече сме на 300, забележете. И това е едно много готино състезание. И даже за секунда не успях да се усетя да превключа скорост. Вече сме на 350. Това между другото мисля, че е най-бързото драг състезание в играта с най-голяма права. Другото има завой, майко мило, как успя да се размажа точно в мантинелата, само ми кажете това. Амен от GTR. Ще трябва да намина от някъде да го оправя. Та, нека видим най-близката бензиностанция и ще караме към онзи евент. Добре, ето тук долу има бензиностанция. Това е ето тук долу и има някакви кръгове, някакви въртележки, да видим как се мина от там. И по-късно ще отидем на ето този драг, по-точно не драг, ами Hill Climb евент. Ето това нещо, ето тук, този дълг евент, мисля, че беше долния. Да, най-вероятно ето този, долния. Та после ще изберем ето този дълг евент, Coaching от Strauss. И да видим как ще се представи това GTR-о, но преди това искам да мина през тази бензиностанция, която се намира малко по-напред ето тук. Това нещо има толкова много мощност, дори не мога да му оправя първичния ланч. Тоест не от ланча от самото място и тук даже ще може да дрифтим, нали? Може да дрифтим с GTR с 4x4, представете си. Добре, тук обърках. Това между другото... Този завой тук е част от едно състезание, което го мразя толкова много. Просто това най-гадното състезание в играта. Направиш ли една грешка, просто всичките задминават за едно спрял и грешката става точно на финал. Точно на това завойче, което видяхте сега. Това нещо, този GTR има твърде много мощност. Просто не мога да го контролирам. Тук трябва да се намали малко, защото има полицайки. Магистрални манзифайки и така отдолу някъде. Поне аз така си спомням. Так, къде остана тази бензиностанция, нали? Трябваше да мина покрай нея вече. Няма бензиностанция, окей. Това е твърде много мощност. Това е твърде много мощност, това е глупаво бързо. Вау. Даже не мога да спра на време. С тези огромни спирачки. Та, мисля, че ще да бъде добра идея всъщност да си променим брейк байаса. Да е горе-долу по средата, тъй като това е прекалено много и сега. Добре, ето ни тук пред толг ивента и сега ще го пусна и по време на състезанието смятам да си поговорим малко за тази кола. Защо за мен тя е толкова специална и какво я прави всъщност толкова специална този GTR? Защо е толкова популярна платформа? Да, кажете ми дали това ви харесва и дали искате да го видите в едните епизоди. Та, едно от нещата за този GTR, ако мога да го овладея по някакъв начин, е, че той е с среден
средно разположен преден двигател, ако това има някакъв смисъл за вас. Та, това нещо значи, че самия GTR, о бой, какво поднасене имаш там и не, последвам от недозавиване. Та самия GTR, или каквато и да е друга дисциплина, но това нещо е чудовище. То просто размаза всякакви супер кули на писта в пълно фабричен вид. И изобщо е толкова популярна платформа, защото не е чак толкова скъп в сравнение с другите супер кули. И подявалите, толкова много се блъскам с това нещо. Има твърде много мощност, разберете. Просто когато тръгна да заивам, то обича да поднася. Особено когато е някакъв по-тесен завой, то просто поднася и става неконтролируемо. Което е, на практика се дължи на моя тунинг. Определено трябваше да настроя колата по съвсем друг начин и не го направих. Трябваше на малко повече downforce и по-отключен диференциал. Но това е една наистина специална кола и се надявам да сам да продължат традицията и за в бъдещето. Това е евента. Аз съм 8-ми. Добре, чакай малко. Толк не беше ли спринт евент? Или... Моля. Явно е, че оверпауърнат Nissan GTR няма да се справи много добре с този евент, но тук що видях нещо интересно. Ето тук, вече се размаза GTR-а от едно такова леко сблъскване. Не знам от картон ли ги правите GTR-а, че така лесно се размазват. Така мога да събера една част. Какво ми даде? Fully adjustable brakes found. Сериозно? Само спирачки? Въпреки, че май беше Elite item, който е бая скъпчък. Но не и спирачките сравнително ефтини. Както и да е, това е един невероятен автомобил, този GTR. И не мога да го карам както трябва и не мога да го настроя както трябва. Та ако някой от вас, които играят Need for Speed, има GTR, който е настроен перфектно, нека да ми споделя тунинга, защото искам да направя, може би, тази кола в една от мейн колите ми. И също така, ако имате някакви предложения за следващия епизод, както винаги, може да ги оставите в коментарите и не се безпокойте, ще направя абсолютно всички коли в играта. Това ми е целта, да ви покажа абсолютно всички неща в играта, включително и тунинга до най-елементарните детайли. Да, надявам се, че този епизод ви е харесал, малко по-бърчек епизод, Nissan GTR 2015, уникална кола. И също така ми кажете, искате ли да направим и фейслифта, защото този GTR има фейслифт и има една идея по-малко чаркове за него, но все пак мисля, че може да сгубим нещо доста интересно. А това беше всичко от мен, надявам се отново клипа да ви е харесал, ако е така, оставете по един лайк, знаете колко много ми помага това. Също така, се абонирайте, споделете клипа с приятел и с вас ще се видим следващия път.